Включваме лайф и за красива София. Да видите колко много хора днес 5 часа седяха навън на студа. Дошли са да подкрепят момчетата, които са обвинени като организирана престъпна група. Искам да видите колко хора са дошли да защитат една ОПГ. Някога във вашия живот, замислете се, случвало ли си е това, организирана престъпна група да бъде защитавана от толкова много хора? Рано или късно истината ще излезе наяве и тези хора, които направиха това срещу тези невинни граждани, ще си понесат последствията. Силно се надявам наистина това да се случи. Надявам се и полицията в един момент да се обърне на страната на хората, защото това беззаконие не може да продължава повече. Ето, виждате колко много хора подкрепят тази така наречена организирана престъпна група. 5 часа седяха тези хора, на студа седяха, излязоха от работа, взеха си почивни дни, взеха си отпуски, за да могат да дойдат тук и да изкажат своята подкрепа срещу тази престъпна система, която много отдавна е счупена, която наказва само обикновените хора, а за олигарсите, за престъпниците, за истинските такива, наказания никога няма. Ето и националните телевизии са вече тук и те подготвени, чакат да отразят, да видим всички какво ще бъде отразено вечерта. Видяха, че имаше пресконференция в БТА и се направиха на приятно разсеяне. Това нещо доведе до постоянни атаки, постоянни ревизии, коментажи. За последните 3 дни имат 2 семейства, които са разгледали заради това, което направили. Чакаме, не знаем точно кога ще се случи това, но всички са подготвени вече, включени са камерите. Това е прокурора, който беше прокурор и на делото на Благомир Коцев. Отговорностите ли прави? И всичко това е за да могат да блокират най-малката политическа сила. Нямам какво значи Виждате ли, организирана престъпна група. Това е безобразно. Това, което се случва в българската държава, е наистина безобразно. И едни хора вкарани, натикани, абсолютно невинни, без съд, без присъда, обявени за престъпници. Съжалявам много за семействата, които може би ще видят тази потресаваща гледка, ще ги доведат като престъпници, с белезници, с железа около тях, но момчетата няма да се предадат. Психиката им е силна, защото те са на светлата страна и не са направили никога нищо лошо. Чакаме всички. Не знаем откъде точно ще дойдат. Чакаме. Ето тук нашите момчета ще дадат сигнал, като дойдат обвиняемите, така наречени. Искам да се обърна към семействата на всички задържани. Искам да ви кажа, че имате цялата подкрепа и народна любов към вашите хора. Ние няма да се откажем никога, ще подкрепяме винаги истината и правдата. И всички тези хора са тук, за да кажат, че това беззаконие приключва. Вие казаха нещо за 2 часа. Така е, това е въпрос. Това е въпрос. Алекс, тук сме спокойни. Какво? 2 часа ли? А сега колко е часа? 2 без 10. Значи още 10 минути. 2 часа ще изчакаме. Ще докараме на 2 часа. Летят ли от приблизително 8 дела, да ги насочат за 10 часа? Еми, разбира се, хората трябва да бъдат смачкани до последно.
Вие бяхте тук да ви попитам, да кажете, доста време хората чакаха и навънка, доста време хората чакаха и тук. Умишлено ли според вас се правят тези неща? Напълно умишлено, но ние ще чакаме до край, до пълна победа и се надяваме да има справедливост за нашите приятели, най-вече български граждани. Това е едно срамно петно в историята отново на България, за съжаление, което трябва да по някакъв си начин не само да преодолеем, но трябва и да справедливостта да възтържествува. Всички се надяваме на това. Вашия коментар? Чакаме и ще действаме и ще правим всичко възможно да дочакаме Делян Пеевски и Бойко Борисов да ги видим от тук. Да ги видим от тук и да ги ще дойдем лично всички да ги изпратим. Точно така. Пак ще ми направим едно посрещане. Я да попитаме хората всъщност, дали ще дойдат, ако наистина... Докато чакаме нашите момчета, искам да попитам, тук виждам млади хора, искам да ви попитам, ако Бойко Борисов и Делян Пеевски минат по тази пътека, ще дойдете ли да ги изпратите до залата? Никакъв шанс. Здравейте, и вас искам да ви попитам, ако Бойко Борисов и Делян Пеевски трябва да минат по тази пътека, мислите ли, че ще има хора, които да дойдат да ги изпратят така, както вие всички сте дошли да подкрепите тези невинни хора? Не знам, нека да видим на живо. Да, пожелаваме си го да видим на живо. Ще питам и други хора. Искам да ви попитам, ако Бойко Борисов и Делян Пеевски минат по тази пътека, ще има ли хора, които да дойдат да ги посрещнат и да ги изпратят? Да, ще намерят яйца и камъни. Да. Ще има. Сега ще питаме и други хора. Здравейте, ако Бойко Борисов и Делян Пеевски трябва да минат по тази пътека, ще има ли хора, които да дойдат да ги посрещнат, да ги изпратят или ще ги замерят с нещо според вас? Ами аз мисля, че има доста хора, от които хляба им зависи от тяхната дейност съвместна и няма да се очудят да дойдат тук ни 10 000 човека, които да ги пазят. Значи да си го пожелаваме да се случи, за да видим какво може да се случи в крайна сметка в тази държава. Има много хора, зависими от тях, от които доходите им идват от това, те да са на власт. Много хора за това са от купувачи на гласове, през престъпници, през хора с обществени поръчки. Ето вчера ми попадна статия, жената на шефа на КПК, Антон Славчев май беше, оперира с държавни пари. За 11 милиона 2019, които са може би 25-30 милиона сегашни пари. Защо не влязаха в тяхната къща? Защо не разследваха техното семейство? Но това са държавни пари, а КПК трябва да разследва корупцията на държавно ниво с магистрати, управляващи депутати, кметове и т.н. А те питат Анатолий Савов за 20 милиона, които минали през сметката му, за да се построи парка. Хората тук трябва да се замислят какво е това нещо, защо така се случва, защо за държавните пари, за които всеки месец плащаме данъци по един или друг начин, всеки ден с всяка покупка ние плащаме данъци, как се разходват тези средства, а частните пари на хора, които са решили да направят нещо, резултата от който се вижда, трябва да са обявени за ОПГ и да са арестувани без доказана вина, без заведено лично дело от някой измамен срещу тях. Ето преди малко дойде един човек да се оплаче, че се чувствала измамен. Да, ние го видяхме, снимахме. Оказа се, че жена му е подписала договор и направила инвестиция и Ивелин като го пита той чел ли е договора, той каза не, но той се чувства измамен. И действително ние живеем в демокрация, всеки може да се чувства както иска, но за това, че някой се усеща като измамен, не може 7 човека да бъдат в ареста, един от които в тежко и здравословно състояние, хора с семейства, жени, деца. Това е просто немислимо и искам да се обърна и към феновете на хора като Любо Жечев, които гледат сир сега отстрани. Да, може би е забавно, той се прави наклонно, идва тук прави някакви циркове, но има хора, които семействата им и те страдат без да са виновни, без да има присъда, без да има заведени дела срещу тях. Има едно заведено дело, мисля, че някаква, аз не разбирам толкова, не съм и правно грамотен, но 2022 е прекратено поради липса на данни за престъпление. И всеки да си помисли дали иска да бъде на място на тези онеправдани хора, които са репресирани. Чрез тях трябва да са репресиран една партия в парламента. Който не го вижда това, не знам какво да кажа. Благодаря ви много. Въпреки всичко, в крайна сметка, каквото посее човек, това ще пожене. Любо Жечев не е критерий на всички тези хора, които са събрали тук. Той да си носи кръста. Благодаря ви. Не ви отказа и това, че доста дълго време, вече може би 5 часа седите навънка, на студа бяхте. И 5 часа пътувахме и после 5 часа. Точно така, повече хора са дошли от провинцията. Да подкрепим нашите братя, защото
искаме да има справедлив процес за тях, да се приберат по домовете си. Аз не разбирам как хора, които са обявени за разследвани за ОПГ за измами и в момента ги държат заради опасността да измамят други хора, как толкова много поддръжници има тук. И един единствен, който се чувства жертва, но реално той нямал договора, жена му имала, ама той не го бил учил. Идва и казва, че е жертва. Нали, просто всеки се прецени в това държава. Благодаря ви много. Успех ви пожелавам и приятен път. Ето, виждате, няма какво да питаме повече хората. Това е... Те са дошли тук да подкрепят своите братя, както сами се изказаха, и няма да оставят нещата да продължават по този начин, защото това е безумно и безобразно, което се случва в нашата държава. Така че вече е 2 часа и предполагаме, че в 2 часа, както казаха, ще отидем там да посрещнем момчетата. Това е нещо безпрецедентно, което се случва на днешния ден. Свят ден, днеска е Света Варвара. Прочетете всички какво значи това. Така че това е хубав знак за истината и за доброто, които трябва да най-накрая да бъдат на нашата територия. Щом има вече такива, значи идват тук в коридора. Малко нямаше. Само да не ми застане някой пред мен, ще се мушкам така, да знаете, ако ви изблъскам, съжалявам. Идват! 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 Браво, момчета! Вие сте нашите герои, момчета! Дигнете главите си горе! Браво! Браво, герои! Браво! Ето, вижте! Така се посрещат герои, а не престъпници! Нямам думи, това наистина не се описва с думи. Всички хора, които видяха какво се случва тук. Браво, Живко! Телевизиите, какво отразихте телевизиите? Гордеем се с вас! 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 Вие се путате! Вие се с вас! Вие се с вас! Вие се с вас! Вие се с вас! Националните телевизии! Отразявате ли какво се случва? Националните телевизии! Гордеем се с вас! Гордеем се с вас! Гордеем се с вас! Гордеем се с вас!
е мястото на престъпниците е на банка. Провокатори не трябва да има в тая зала. Престъпниците трябва да бъдат в тази зала, а не тези хора. Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Националните телевизии, отразявате ли това, което се случва? Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Госпожо, плачете! Това, което се случва в България е отвратително и безобразно. Не искам да ви питам вашия коментар. Очите ви говорят. Така че тук видяхме много разплакани хора. Телевизиите, българските национални телевизии няма да отразят това, което видяхте току-що, но ние ще отразиме. Хората са тук за истината, хората са тук за свободата и няма да се откажат. Каквото и да предават тези национални продажни телевизии, хората видяха какво се случва. И всички тези хора ще го разпространят на други хора. Народът е събуден и това повече няма да продължи. Роднините им нямат пари, как да дойдат хората. Споделяйте по каналите, каквото можете. Ето така се води битка за свобода, а не да седим и чакаме. Не във Фейсбук. Нека ме бият. Ще ги снимам. Ето, вижте сами, тази зала това не го е виждала никога. По балконите всички са накацали и гледат. Това нещо, което се случва в България е прецедент и мисля, че наистина българския народ се събуди и няма да допусне повече това беззаконие, което цари навсякъде в институциите, които са овладяни от Бойко Борисов и Делян Пеевски, и основната задача на всички българи е да махнем това престъпно правителство. Защото днес са тези момчета, утре може да сте вие и всеки един от вас. И пак казвам, когато нямате хора зад гърба си, когато нямате организация, когато станете сам, ще ви смачкат много бързо. Затова по-бързо се приобщавайте към хора, които търсят доброто, хора, които търсят истината, организация, която може да ви защити в един такъв